Ако не разбираш от математика, се предоскроваш. Ето е част 2 на нашето видео за това как да намерим хиксове, но със следващия пример. 11 четвърти минус хикс е равно на 5 втори. Какво да направим тук? Отново не знаем. Правим с едно елементарно примерче. 10 минус 7 е равно на 3. Окей, знаем, че това е така. Ако приемем, че умалителя ми е хикс, т.е. в случая седмицата, как ще получа 7? 7 ще получа като от 10 извадя 3. Готово. Ще направя същото. Хикс е равно на 11 четвърти минус 5 втори. Тук си намирам общия знаменател. Обрал на мен, много хубаво начертах. Тук е 2. И получаваме какво? 11 четвърти минус 10 четвърти е равна на четвърт. Ево.